пътя. Само че кибера, горе го изпевали балко на кръго, преди кръгото. Ето това кръго. Пребе. Само тук има кръго. И там. Там да се стрелява. Само ето тази писта цялата. Така. На него родък му беше трудно да изпевали Райкото. Но изпичкочето му на Райкото беше страхотно как подскочи на високо. Е, така да е. Честита втора позиция на Алонсо. Печели следната купа. Той е един от най-добрите в истинската формула. Беше така. Е, Райконен е трети. Себастиан Фетел е четвърти. Е, завил с Хамилтън много изостана, че се завъртя от брата вчера в Саби. Вил с Хамилтън беше втори. Стана четвърти, след това пети и най-накрая девети. За Фелипе Маса беше от 18-та позиция до 11-та. Беше страшно много. Те много подскачат, защото те състезатели на задните позиции да се движат много. Те са от старите коли, от старите ботели. О, Боб Сет. Разказвам за Дарик Фиат в 10-та позиция. Така, не за Дани и Рикардо, забъркам се. За Рикардо от началото, както се опитаха да избягат на 10-ти кора, само че той се подхвърна на някакво пендо 10-ти кора. Се обърка на 10-ти кора. Рикардо влезе малко в тревата от началото, когато тръгна да ги гони. Ама отпадат се обориха на 10-ти кора. Сега са 19. Да, 19. Но пада друг вече. Другите караха твърде добре. Този път Алонсо се справи твърде добре. Я ми покажи коя кола. Е на Алонсо? Не, всичките ми ги разкажи. Почни от първата. Този е Нико Росберг. Почни този, този е Нико Росберг, този е Алонсо, този е Райконен, този е Себастиан Ведел, този е Братовчава Васаби, този е Джакса Бутон, този е Ботас, този е Рикардо, този е Уилс Хамилтън, този е Квят, този е Маса, този е Гружан. Ето, този е съборника на Гружан, Молдонадо, този е съседа, Серхио Перес, той от истинката формула, който си дяба Иде, този е Хамилтън, Франческони, съборника на Серхио Перес, Десертикона и съборника на Десертикона, ето го тук. Имаш и механици и стълбичка. Само на Ферари. Само на Ферари. Да, трябва да са срещу намер. Не, срещу номерцата, за да се различават. Нико Росберг отново си влиза в колата да си кара. Нико Росберг не почва. Чао!